Хайде за най-оборотните в Белгия! Всички имена на масата! От ген до край на света! Чуй ги кои са! Слушай тука! Удря винаги напред. Рехан е тука, майсторът голям, най-добрият овощар в цяла Европа позна. Женго Юсеин, мощната гард, Сеха Сеханов влиза със саза. За Мишо Задаков, вдигайте чаши, това са хората, това са нашите. Опа, от ген до Европа, всички ни знаят. Нашите момчета правилата пишат, силно играят. Музиката свири, масите да се чупят. Такъв тарикат лък с пари не се купува. Егини ни виж ги, двамата братя, най-оборотните, въртят играта. Денис и Боце, нямате спирачки. Карчо е сила за големи значки. А Салко удара, тежката ръка, направили удар, помни се това. Юсейн Болт, най-големия бегач, Росен и Ицко влизат в матч. Чочко Дебелия, тежката дума, Балков и Салиман правят ни сума. Салиман големия, шефа на стила, за тия момчета само хвала. Колю и Смечо, Коста, Аудин, Рехан, Пламен, Сеха, нито един Самин. Егени ни братята Денис, Боце, Карчо тук, Салко удара, Чочко и Мишо без звук, Балков и Салиман